подвижни избирателни секции за предсрочните парламентарни избори на 2 октомври ще има в 8 общини от област Шумен. Това определя със свое решение районната избирателна комисия. След подадените в срок заявления, подвижни секции ще се сформират в Хитрино, Каспичан, Велики Преслав, Върбица, Каулиново, Венец, Никола, Козлево и Шумен. Най-много 4 секции ще има във Върбица. По 2 ще работят в останалите 7 общини. Предстои обучаването на членовете на подвижните секции. Задържаха двама шуменци на 16 и на 18 години заради агресия. При ареста се оказало, че имат наркотици и оръжие. Сигнал бил подаден малко преди полунощ в петък. Двамата пътували в пътнически влак от Варна за София. Преди гара Провадия започнали да се държат арогантно и извършили хулигански действия. На ЖП гарата в Шумен е посрещнал полицейски екип. При направения обиск в 18-годишния е намерен газов пистолет и плик с около 18 грама марихуана. Той е задържан за притежание на наркотици. 16-годишният за това, че с действията си е бил агресивен и опасен за себе си и околните. По случая е образувано досъдебно производство. Скринингова кампания за туберкулоза Седмица на отворените врати стартира от днес в Шуменска област. Специалистите ще преглеждат пациенти до 21 септември сряда от 8 до 14 часа в трето вътрешно отделение на многопрофилната болница в корпуса в Нови пазар. По време на кампанията на всеки желаещ ще се извършва скрининг на риска за туберкулоза. Съмнителните за болестта ще бъдат преглеждани и ще им се назначават допълнителни изследвания. Новооткритите случаи в областта от началото на годината са 9. Миналата година регистрираните болни са били 12. Много шуменци се включиха в определение за почистване съботен ден на доброволческата кампания Да изчистим България. Партньори в Шумен бяха Общинската администрация, Областната управа и много частни обществени предприятия. Ученици, родители и учители от средно училище Сава Доброплодни почистиха парк кьошкове. Промяната започва от нас. Аз съм човек, който обича да прекарва много време в природата и не се чувствам добре, когато виждам отпадъци. Инициативата е много добра и ако искаме нещо да променим, трябва и ние да се включим в каузата. И да, основно за промяната. Изхвърлени фасове, опаковки от различни храни и пластмасови бутилки бяха сред най-честите буклуци, събрани от доброволците. Мисля, че по-трудно е да накараш някой да мисли по друг начин, да пази, за да е чисто. Това мисля, че е по-трудната задача, да научиш някой да пази. Всеки един човек, ако вложи частица от себе си към тази обща кауза, да бъде красива родината ни, мисля, че ще се случат нещата. Почистени в Шумен бяха още дворове на учебни заведения, обществени площи, стъпалата към мемориален комплекс Създатели на българската държава, а в село Мараж доброволци почистиха и района около минералният извор.